Готова. Да. Бас театър. Абсолютно. Какво имаме тук? Мъфини! Жена ми праща мъфини на бандата, обаче е пратила с една бройка по-малко и познайте кой няма да яде. Ти ядеш всеки ден, не се оплаквай. Добре. Та-да-да-дам! Да. Да, в смисъл да. Минус 11 пише, бе, брат, замръзна ли се? Ама те си... Не ме интересува. Лапай. Аз мисля вече да спирам камерата. Не ме интересува. Какво да знаеш? Мисля, ако искаш само гледа как го ям. Какво сладка качката? Като меченце. Като лека, бажа, боре. Я изпей нещо, я изпей. Не искаш. Я изпей нещо за Дидо. Това си неговия телефон. Мила моя мам. За сега ще ти пеш фашил.